Скъпи прекрасни жени, доста често се чудите кое е най-любимото нещо на мъжа от жената, кое е най-любимото време, на което мъжът набляга и той го запаметява в себе си, когато става дума за жената, с която има партньорски взаимоотношения. Сега ще ви издам една малка тайна. Мъжът обожава, когато жената излезе от банята, когато е по халат, когато охайна хубаво, когато е току-що изкъпана, току-що освежена и най-вече е готова да посвети своя аромат на своят партньор. Защо ви го казвам това всъщност? Защото доста често се свързват мъже с мен, които имат някакъв проблем с аромата на жените, с които прекарват тяхното партньорско време. Искам да ви кажа на всички, че няма по-хубаво нещо за един мъж от това една жена да се е взела душ, да се е изкъпала, защо не е аромат на вана, защо не да поправи своята коса, да окае добре, да сложи нещо за подмишници, да ароматизира с някакъв балсам за тяло или лосьон за тяло, своето тяло и да окае на приятно на своят партньор. За мъжете, скъпи дами, това е много важно. Мъжът харесва жената да бъде поддържана. Доста често съм казвала техники на мъжете, които наистина изпитват някаква гнуслива ситуация към своите партньори, че те лично е хубаво със своите ръчички да изкъпят жените, с които правят сексуални взаимоотношения. Защото тези сексуални взаимоотношения могат да бъдат нарушени само от това, че жената не е така благоразположена като мирис, като аромат, като свежест за своят партньор. Съветвам всички жени да поддържате своята хигиена, защото това е важно. Това ви кара да ухаете добре. Няма да лъжа като сексолог, че ние имаме течност, която всъщност идва дълбоко от нашия организъм. И доста често недобрата хигиена, нередовната хигиена започва наистина да допринася не в аромат на нашата вагина, защото това всъщност, когато не поддържаме нашето тяло хигиенично, ние създаваме бактерии в него и тези бактерии се превръщат в инфекции в сексуална гледна точка. Затова, скъпи дами, поддържайте се, вземайте често душ, правете всичко възможно, за винаги казвам на всеки. Душ преди секс е абсолютно задължителен за жената, също и за мъжът, защото това също, което вие вкарвате като вашия член в вагината на жената, всъщност може също да донесе инфекция на нейното тяло и най-вече на нейните полови органи. Затова е хубаво да се пазим, затова е хубаво да се хигиенизираме, да можем да сме свежи, да привличаме отсрещният и да сме здравословно на ниво и да не нарушаваме нашето добро състояние.